Какъв инструмент трябва да имате във всеки дом? Френски ключ, да. Френски ключ. Изключително важно, да. А ти какво мислиш? Ножицата ми върши работа за всичко, човек. Ножица, хора, ножица. Много ви благодаря. То ние сега правим баня всъщност, да. Така ли? Да, така че... Имате ли въпроси? Не, но тези меките чукове също са доста важни. Да, и тези неща. Да, като стана дума за тези неща, да, имаш ли нещо против да ни кажеш какво е това? Бога ми, вчера го търсих в практикер, няма да ви лъжа. Не е нужда да е правилното название, споко. Няма грешен отговор. Знам. Добре, няма ядове. Сменям брави на врати. Перфектно. А това? Трионче някакво. Много си. Има по-прецизно название. Нарича се лист за ножовка. Ножовка е целият инструмент, в който влиза този лист. Супер сте. Ако имате някакви въпроси, може да ни последвате този строй. Да, има ни в TikTok, Facebook, YouTube и Insta.